трудно да си отвориш очите, за да разбереш на кой да вярваш, с кой до край да останеш и с кой не. В днешно време е трудно да имаш на някой доверие. Мое мнение и това поколение е на душевно погребение. Без съмнение, дните минават един след друг. Навсякъде гледаш хора, които ти казват: махай се от тук, махай се от тук, махай се от тук. Всички се променят, когато разберат, че маските на лицата си могат да сменят. Всички се променят, но това не означава, че трябва да се промениш и ти. Всички се променят, когато разберат, че маските на лицата си могат да сменят. Всички се променят, но това не означава, че трябва да се промениш и ти. Животът е такъв, не всеки иска да се доближи до сърцето ти, а до парите ти. Крайно време е да го разбереш, че всички ще те обичат. Чак когато умреш, от теб зависи дали ще спреш към мечтите си да вървиш или да се откажеш и в този живот да заспиш. Красивата страна на нещата виж, дори в мрак красота има, но всички се променят, когато разберат, че маските на лицата си могат да сменят. Всички се променят, но това не означава, че трябва да се промениш и ти. Всички се променят, когато разберат, че маските на лицата си могат да сменят. Всички се променят, но това не означава, че трябва да се промениш и ти. Трябва вяра, не вечно да гледаш чужата попара. Това, че вървиш върху тротуара, не означава, че нивото ти е по-горно от тяхното. И това, че сменяш маски на лицето като носни кърпи, не означава, че си по-добър от тях. Означава, че те е страх да покажеш това, което наистина си. Всички се променят, когато разберат, че маските на лицата си могат да сменят. Всички се променят, но това не означава, че трябва да се променят.